Средната заплата на Германия, средната официална заплата е приблизително 5000 евро. Кой българин взима 5000 евро тук? Кой взима 3000 и нещо чисти? Броени проценти. Броени проценти. Останалите какво правят, бе? Работят на черно. В най-трудните си моменти, 21 година зимата, решавам да се пребера. Имах буквално спестени под 100к. Тези пари 2-3 месеца се затворих в къщи и се чудех какво да правя. Къде да стартираш? Къде, по кой И път? преди малко казах, бъдете иновативни. Това, което сте го научили тук, го приложете в България и ще бъдете успешни, ако бъдете едни от първите. Аз отидох и в София бях един от първите, който предложи традиционния немски дюнер. И го направих успешно. Имах Ти изготвена имаш една план много система. хубава приказка, която много ми хареса. Гледах един твой лайф, казваш и оня ден като си, мисля, че пак го гледах този лайф или нещо друго. Както сме дошли в Германия, така може да се прибереме и в България. Абсолютно. Аз